Добре, дошли отново в Мишо Геймър. Днес ще играем криеница в вила, но може да се крием само на двора. Ето ги двамата играчи. Да бързо да ви кажа правилата. Брене. За малкия 60 секунди брене и 3 минути търсене. За мен минута и половина брене и 3 минути търсене. Готов ли си, Витко, да започваш? Ето ги двамата играча. Ага, започвай да виж до 60. Едно, 5, 4, Стой при. Бързо. Много бързо. Мисля, че на 4-та минута че трябва да спре. Добре, на 3 минути. Чакайте. На 4 минути и половина спираме. Добре, аз ще бра 3 минути брене. 3 минути брене и 3 минути търсене за мене. Ето това е мястото, където аз ще се скрия. Добре, той след 15 секунди трябва да тръгне. Ето. Вижте къде съм. Мисля, че трябва да тръгва вече. И трябва да тръгва. Също чуя кога почва да търси. Мисля, че се трябва да пътне да търси. Аз откъде знам колко време ще поимате. Тръгна. Започвам аз
Край, беше край. Но ти къде влезе? Ела да видиш. Аз те чувах, аз през цялото време бях. Е, тука. Ами ти Време е аз да броя. Окей. До 60. Отивам бързо. Три, две, едно, две, три. 6, 7, 8. Тръгвам! Кой къде се е скрил сега? Кой къде се е скрил? Чувам блъскане. Добре, тук няма никой. Тук дали може би да било някой? Чух някакво трескане на врата. Чувам звук. Айде! 2 точки! Победа! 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 Абонирайте се! Оставете лайк! Да се абонирате с камбанката! Айде, напишете хубав коментар! От мен, чао!